Грандиозното предизборно турне на Коалиция България без цензура продължи днес в град Ямбол с традиционното митинг-шествие и спектакъл от площада. Нашите народни представители, а те ще бъдат в най-скоро време, не 4, а 5 вече, съм им казал едно. Няма връщане в българския парламент, докато не спечелим изборите и не отидем на предсрочни парламентарни избори. Вота на недоверие на това правителство няма да го дава Борисов. Аз съм обещал. Вота ще го даде българския народ със своя глас. Ако хората гласуват за нас, гласуват за предсрочни избори, ново правителство, нови министри, нова програма и нов министър-председател, нескромно го заявявам в мое лице. Това е избора. За да може 2015 година да влезем с нов бюджет. Икономическия растеж на страната ще се гарантира от подкрепата на новото българско правителство за бизнеса и от спирането на всякакъв грабеж на европейските фондове и на държавния бюджет. Само при това положение ще се намерят средства и пари за следните приоритети. Безплатно здравеопазване за децата, майките, хората с увреждания и българските пенсионери.